Посетителите, мисля, че българите знаят добре какво правя. Знаят добре и кой съм. Нали, няма загадки. Аз смятам, че аз не съм много от загадъчните дето. Аз съм открит човек. Но това, което за първи път е интересно да покажа, че показвам Пловдив. Разбира се, нищо не е виждано. Невидяни от досега мои работи. Но за първи път показвам и личните си страсти и колекцията, което още никъде другаде не са видяли, защото се съм си радвал, събирал съм си ги, къткал съм си ги, реставрирал съм ги и съм се любовал на тях. За първи път Пловдив е града, където реших да покажа и това, което ми е страстта, да събирам картини. Какъв е акцента, да кажем, само с няколко думи на изложбата? Как? Акцента на изложбата, аз го кръстих. Как го кръстих? Кръстих го. Страсти, да. Ами, защото страстта е двигател. Страстта е онова, което се създава творчество. Аз се надявам, че и класиците художници са имали човешката страст да са творци. За мен те са и учебник, стъпало, с което може да се върви в съвременния свят. Но без да стъпиш върху тях, няма как да отидеш по-напред. Страст е да правиш скулптура, страст е да обичаш, страст е... Всичко е една хубава човешка страст. Това ни прави да сме живи. Зато го кръстих така страст. И човек си има своите занимания и страсти. Акцента кой е, разбира се? Акценти няма, защо трябва да има акцент. Последните години скулптури, рисунки, акварели. Периода, когато не можех да правя скулптура, правих акварели. Трудна техника, най-трудната в живописта. И разбира се, колекцията ми е една глобално представяне на това, което са моите забавления. Мисля, че е добре. Мистрова, кое е бижуто в тази ваша колекционерска страст, която ще видя? Бижуто тази вечер са моите две внучки и моето малко внуче. Това са бижутата. А всичко останало е много добро, защото никога, като професионалист, аз имам друго отношение към изкуството. Нали, богатите хора правят колекции, защото се ласкаят от големите имена. Разбира се, хубаво е и това. Никак не е лошо, нали, да имам един Пикасо, въпреки че имам един Пикасо. Хубава рисунка. Разбира се, че е хубаво да има, но най-хубавото е, когато намериш добра картина, изоставена, в лошо състояние като сираче, и понеже познавам добре цвета и картината, да я прибера, да я реставрирам, да я сложа в рамка, да я оздравя и да я видя в изложбата, дал втори живот на тая картина. Много картини така се изчезват. Така че се радвам за нещо като възстановител на живот. Така. Не всички картини имат подписи, но пък всички са много хубава живопис, професионална, класика, хубава. Така че това също ме радва. Другото е леко на ръба на снобизма имената, но пък има нужда и от тях. Има нужда. Аз работя тая професия, знам, че това също е един мотор, който продава добре. Като казвам това, разбира се, и без това няма как да мине живота. Но моето е свързано професионално. Аз са кефа на хубавата картина. Дори не питам кой е автор, защото се радвам на това, което професионално е станало. Хубаво е. Предварително се среща с медиите, когато споменахте, че ще направите дарение. Приготвил съм е. Да, пет стари картини, хубави, пейзажи, много хубави. И ги подарявам тази вечер. Западноевропейско. Има испанско, 19 век, два пастела, много хубави пейзажи. Един холандски, един белгийски и още една работа. А знаете са авторите? На едната се знаят, има подпис отдолу, другите са... Няма подпис. Да слагам имена, би било глупаво. Неизвестен автор ще го пишем, как се прави по музеите. А вие сам ли се реставрирате работите? Там... Където е по-леко, да. Имам си маслени бои, имам пирнизи, имам необходимите материали. Глупата и художник съм, крайна сметка. Просто съм избрал скулптор да стана, а не реставратор, нали? Няма драма в това.
Но иска си време, разбира се, занимание, но основно имам реставратор, който е завършил реставрация, един от много добрите реставратори в България, в София. Давам му ги, си плащам, разбира се, за удоволствието и така. Рибарите се завиждат помежду си за кой ще хване по-голяма риба. Колекционерите също понякога се завиждат. Има ли работа във вашата колекция? Не, не се завиждат колекционери. Много е хубаво. Ще ви разкажа малко фандък да ви пусна историята. Така на времето дойде Светлин в къщи, погледа малко картини и хареса един женски портрет. Много хубав. Белгийски автор. Влюби се в него. Беше изключително красива работа. Изработка майсторска. И къде ме види навън, къде? Кой сега у нея портрет? Там ли е още? Седи ли там? Аз виждам, че го гадаличка това. И на един негов рожден ден, викам, бе, сега живия човек е по-важен да му направя кефа. Отива при колекционер, няма да се загуби. И му опаковах и той беше изненадан страхотно. Обаче на мой рожден ден той пък ми върна жеста по такъв начин. Дойде ми на рожден ден, ядахме, пихме, бе, малък подарък съм ти приготвил. И ми даде един офорт на Рембрандт оригинал, хубава бройка, и го е надписал отзад. И така, че за мен е една много хубава реликва и най-хубавия сертификат. Няма по-добри майстори на сертификата от добрите художници. Човек, който създава картина, е най-точен. Едно е да си учил за изкуството, друго е да правиш изкуство. Има една малка разлика, но по-нататък да ни ходим и да ни засегнем някакъв.